Румен, Радев се казвам. Занимавам се с управление на индустриална група, но по образование съм физик. По следващото образование станах икономист, така че в случая по проекта, който нашите приятели развиват, бих споделил нещо простичко. Това е стремеж за максимално отворена база данни. База данни, която се създава, която се управлява във времето на свободен принцип, на открит принцип, с осигурен достъп на всеки желаещ до данните там. Надявам се във времето да им стигнат силите както да покрият максимална мрежа, разбира се, върху територията на страната ни, така и да постигнат едни сполучливи и интересни за всички нас модели на обработване на тези данни, тъй като всъщност ние пък в качеството си на нормален битов потребител, това, което чуваме всеки ден, са вече обработени данни и на тази база направена прогноза. Ние се запознахме с момчетата покрай един от най-малките ни бизнес проекти, но пък една от най-интересните и модерни в България оранжерии за зеленчуци, за домати и краставици. Ние събираме данни на всеки 3 секунди при нас, като това са пълни данни, на практика аналог на известното понятие в България метеорологична станция, което е различно от климатична станция. Тоест, ние събираме данни и за температура, вятър, посока на вятъра, импулси на вятъра, влажност, слънчева радиация, както в времеви точки, така и интегрално. И предложих на момчетата просто да ползват по възможност да четат и нашите данни, евентуално да изградим и техни допълнителни детектори, тъй като знам, че в последния им проект се опитват да мерят и всъщност естествен радиационен фон, евентуално ако се случат някои така изварени обстоятелства, примерно. В нашия случай като оранжерия, имайте предвид, че самите ние генерираме сериозни данни и съответно ползваме предимно тях. Но преди години се опитах от Българска академия на науките, конкретно от НИМХ, да получа срещу заплащане, разбира се, съвсем възмездно, данни за слънчева радиация в района на Стара Загора. И това беше мисия невъзможна. И до ден днешен не можах да се отговоря на въпроса, защо не ми продадоха данни поне от Черпан, а пък ние в крайна сметка бихме направили някакъв екстраполационен модел до нас, както и на височина. Но така или иначе това не се случи. И преди това съм имал така съмнение към хората, които не споделят данни, но с този отказ практически това го затвърди. И обичам да казвам следното. За мен това е поведение на бедни хора. Тоест, дали ще е душевно беден, то в крайна сметка накрая се докарваш и до материалната бедност. Беден си, когато знаеш само едно нещо, например, но го стискаш като познание и чакаш някой ден да ти плати нещо, за да можеш да го споделиш. Това е изключително недобро. Не бих го определил само като нещо, което е за да задоволя любопитството си. Видя, например, и жива картина, особено от планински места, са много ценни, когато планирам излизането сред планина. При мен конкретно това е практически начин на живота. Аз излизам минимум 2 пъти седмично в планина, често пъти и по-често от това. Особено зимно време. Това е полезно, защото една от големите грешки, които у нас правят, и така и не можах да убедя и колегите от Планинска спасителна при правенето на лекции на планинари, да им го обясняваме това нещо, да не носят излишен багаж. Хората често пъти носят огромно количество екипировка, дрехи, всякакви снаряжения, по-голямата част от която, освен че не им е нужна, но и опасна за здравето им, тъй като не умеят да боравят с нея. Видели хора масово на планина с пикел и котки, аз изпитвам вътрешно притеснение, тъй като хората, които умеят да боравят с тях, познавам лично, те са видимо различни от тях. В такива случаи ползването на такова видео също дава така някаква увереност в човек при какви условия и къде отива.